И сега продължаваме предаването с гостуването на професор Никола Алтънков. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер. Радвам се да ви видя. Само да кажа на нашите зрители, че вие сте доктор по история на Калифорнийския университет. Където премина така голяма част от вашата трудова кариера, ако мога така да се изразя. И живота ми. Живота не е свършил още. Не, голяма част от живота ми. Да. 30 години от живота. Но е интересно, че вие сте и магистър по изкуствата. Да. Понеже фактически доктората по история, той е по философия. Докторите всичките в хуманните науки. Социология, антропология, история, журналистика, музика, всичките работи. Всичките стават PhD, значи доктор по философия. Да, но и като член на Академията по политология в Нью-Йорк, сега искам да ви задам един въпрос. Кажете. Могат ли да се разбират и дали това ще стане, вече се връщаме в България, дали ще се разбират партиите на промяната и на статуквото, които вече трети ден обмислят така нов план за възстановяване на държавата? Държавността по-скоро. Разбирам. Но преди да напуснем окончателно Съединените щати, да поздравя вашите зрители и всички българи от всички американци, които аз не представлявам, но си въобразявам, че мога да ги представлявам, с най-светлия американски празник, който е днес. Това е Деня на благодарността. Да кого да благодарим ние тук в България обаче? Ами ще благодарим на Всевишния, първо за това, че ни е оставил още живи. Да. Това се отнася за всички нас. Второ, че ни пази колкото може от тая пандемия. Пази ни, действително. И трето, съществуваме повече от 1300 години на едно и също место. И това не може да не е по негово задание. И не може той да няма нещо предвид. Така е. Тук така един народ не се мотае на едно и също место 1300 години без причина. Така че имаме много причини. И държава, която ни си е променяла името от основаването. И не сме си променили нито глупостите, нито злобата, нито завистта. И сме си тук, мирни, тихи и кротки. Много хубаво си ги отглеждаме, професор Алтънков. Да, поливаме ги, наторяваме ги. Обичаме си ги, не можем без тях. Имаме и много хубави качества. Така е, да. Ние не ги забелязваме, но всички чужденци, които ни посещават, от 10, 9 искат да се върнат и от 10, 9 казват, абе, тук е много хубаво в България. То е много хубаво, но нали, ние сме свободни. Не само за парите. Да. Ние сме свободни, но все ни е страх от нещо. Еми страх ни е, защото първо сме си алчни. Като имаме 5, искаме 10. Като имаме 10, искаме 100. Не, че повечето хора не са така, но другите народи, които повече време са имали повече от нас, те са научили тази житейска максима, че бъди доволен на това, което имаш. Ако имаш повече, радвай се. Да. Ако нямаш повече, пак се радвай, защото още го имаш. Нали? А ние имаме доста, даже в материален смисъл. Така е, само, да. Че не го съзнаваме. Тук в България 9 от 10 домакинства си имат собствено жилище. В Германия 5 от 10. В Америка как е? В Америка беше 7, стана 6, стана 5, сега е 4 от 10. Имат собствено жилище. Да. Ама значи, това, ще се родиш в апартамент под найем и децата ти ще се родят в този апартамент и така ще върви. Е да, но вие виждате, че е някои така се дразнят от това, че ние българите имаме толкова жилище. Не мисля, че се дразнят. Някой да ни завижда. Така си мисля, да. Последната статистика на Евростат от 43 страни в Европа, поставя България на почетното 34-то место. Значи ние не сме най-бедната страна. Но за вашите зрители ще им прочета, кои са зад нас. Да. Най-бедна е Косово. Тя е на 43-то место. Да. После идва Молдова. Изведнъж идва Украина, която е третата победност от 43 страни в Европа.
богата Украина, която беше житницата на света. Жито, въглища, какво ли не, да. Танкове правиха, самолети. Ракети. След Украина идва Албания. Те са по-добре, разбира се. Които аз изброявам, те са по-добре от предишните. След Албания Босна и Херцеговина. После идват нашите македонци. Тие големите рекати са победни от нас. Сърбия и те са победни. Черна гора и те са победни. И той е с мустацията Лукашенко. Да, и той е победен. И след това идва България. Да. Ние сме на девето место. На десето фактически. Значи девет страни са победни от нас. Но преди нас по богатство, по доходи, да, са две страни, които беха зад нас само до преди 10 години. Това са Румъния и Турция. По всички тези статистики на последно место беха България, Румъния и Турция, ама ние се редехме. Не бехме... Даже ние се дразнахме, че ние сме в преговорната рамка заедно с Румъния. Да. Не искаме с тия бедняци да бъдем. Да. А сега те са пред нас. Е, така сте. Добре, какво не направихме, професор Алтенков? Ами не направихме, не улучихме. Ние имаме възможност за много по-добри доходи. Имаме възможност за много по-добра икономика. Не улучихме на специалисти. Всички наши икономисти, всички до един, да, с изключение на тия младите, които почнаха да идват сега, и то заради пандемията, те си разбират от работата. Но всички останали, те са отгледани от Евгений Матеев, от Жак Натан, от социалистическите професори и икономисти, които едно си знаят, едно си ваят. Социалистическата икономика на предлагането. Когато имаме, тогава ще раздадем. Значи, да, понеже нямаме, ще дойдат инвестиции в България, ще увеличим производителността на труда и след това ще повишат доходите. А модерната икономика, тя е икономика на търсенето. Тя предизвиква доходите. Тя предизвиква инвестициите, а не разчита на тях. Тя е модерната икономика на предлагането. С големи вътрешни и външни дългове, с страхотни дефицити, да, в бюджетите. Дефицитите в Италия, в страни като Италия и Испания са над 100% от брутогодишния бюджет. Нашите са само 30%. Добре, справи ли се според вас държавата ни с пандемията? Ами, правим каквото можем, но сме на първо место в света по смъртни случаи на 1 милион население. Първи в света. Неприятно изказване на германски политик по този повод. Сега, има страни, които са много по-добре от нас, но те си мислят, че са зле. Да. Един глупак, който се нарича, какво беше името, Олаф Шпан. Да. Глупак. Абсолютен глупак, който е министър на здравеопазването в Германия. В понеделник се изрепчи и каза, че до края на зимата тази година всеки германец ще бъде или вакциниран, или прекарал и оздравял COVID, или мъртъв. Да. Ма това е чиста глупост. Веднага още на същия ден след пресконференцията, такъв човек трябва да бъде разпънат на кръст. И трябва да бъде обруган. Трябва, ако е в Америка, да го налепат, да го увалят в катрани и да го налепат с пера. Това е ужасна работа. И не е верно. И никога няма да стане. Добре, винаги ще има едно поне 10 или 15% от германците, които нито ще бъдат вакцинирани, нито ще са прекарали COVID, но ще са живи. Няма да са мъртви. Е, да, но той човека казва, че или-или. Това е като увод към да, действията на германското правителство, което няма да се чувства задоволено, ако всички германци не ги постави в затвор. Защото това е, което е локдауна. Да. Повсеместен локдаун, децата да не ходят на училище. Самия правота, думата е затваряне. Никой да не излезе, да, и така нататък. Друг глупак, да, който пък е министър-председател. Руф, министър-председател на Нидерландия. Да. Те всичкото им наред, трябваше да си сменят името. Бяха Холандия,
Сега станаха Нидерландия. Е, лош имидж имал ли като холандци? Моля? Лош бил имиджа на Холандия и затова... А, лош, сега се поправи, да. И той нарече тия 40 000 души в Ротердам, които излезеха на протест, идиоти. Как мога да нарича собствения си народ? Даже пет нидерландци да ги наричаш идиоти. Това са 40 000 души. Така че гласът тия локдауни в Австрия вече стана. Единствените хора, които се запазили хладнокръви, са англичаните. Въпреки, че и те страдат от четвъртата вълна, от новата вълна, да, както сега се подготвяме за пета. Те махнаха всички ограничения. И ние в това отношение сме не толкова зле, понеже не сме въвели тия ограничения, които може би ако беше друго правителство, щеше да ги въведе. Пак децата ходят на училище, излизаме навънка. Кой турнал маска, кой не турнал маска. Не сме така ограничени. Така че не е зле. Как коментирате обаче за вируса? Ние ще говорим дълго време. Вируса изглежда край няма. Затова да. По-добре, моя съвет, аз разбира се съм най-добрия вирус. Няма отърване от вируса. Вирусолог в света. Да. Той вирус ще бъде с нас до края на света. Най-добре е да не му обръщаме внимание. Е, да, ама защо има толкова заразени? Аз ще ви кажа защо. Защото има много хора, които взимат тестове. Ако спрем тестовете, няма да има заразени. Откъде си знаем, че има заразени? Ето ти спасението. Да. И още нещо, аз искам да поговорим и за нещо друго. Това ще бъде тема и на следващите наши срещи. Вие ми питахте интересен въпрос за партиите на статуквото. Аз ви попитах, когато влизахте в студиото, дали ще успеят да работят заедно партиите на статуквото и партиите на промяната и дали ще се изближат така намеренията за съставяне на правителство. Сега резултатите от последните избори са много интересни. Mm-hmm. Партиите на статуквото до предишните избори, до последните избори, беха в състояние, ако искат, да се организират и да си направят собствено правителство. Значи ГЕРБ, ДПС и БСП. Сега вече не могат, те нямат 121 глас. Докато партиите на промяната, тия другите четири партии, Има такъв народ, продължаваме промяната, демократите, Демократична България и БСП, да, плюс Възраждане, имат около 134 депутати. Да. Сега има и друг номер, ако някоя от тия партии има такъв народ, БСП, Демократична България, почне да шава, има Възраждане, което могат да свършат работа. Сега защо? Е, дамата застават твърдо. Защо третират всичките Костадин и неговото Възраждане като токсични, не знам. Те не са се проявявали в действителната политика. Той действително, той говори най-различни работи, но всички говорим най-различни работи, за да вземем гласове. Да. Той и Волен правеше така. Той говореше против циганите и против турците, като влезе в парламента, той забрави и за цигани, и за турци. Почна да говори за руснаците. Нали, намери си там нищо. Така че... Ами те и за Възраждане казват, че е проруска партия. И какво като е проруска? Може би не е проруска. Те влезаха с такива гласове. Има хора, които са за Русия в България. Да. Има и руска поговорка. Каква полза от глупака, ако не го излъжиш? Иди им вземи гласовете, влез в парламента и готово. Разбира се. Сега, дали могат да направят тия партиите на промяната, те вече се събират. Да. И според мен направиха голяма грешка, като отидаха към открити преговори. Знаете ли, много анализатори са на вашето мнение, аз не знам... Тия работи не стават, стават така, защото като знаят всички страни, като знаят тия, които участват в преговорите, като знаят, че преговорите са открити за публиката, да, те се правят на такива, каквито не са. И започват да си фантазират колко по-добре биха се представили на следващите избори. Да. Така че нямат голям апетит. С две думи, те се подготвят за следващите избори. Разбира се. В момента, в който те даже да подпишат коалиционно споразумение и да направят правителство, в момента, в който една от тези четири партии подуши
че нейните шансове са по-големи, ако се махне от тази коалиция и ако се обяви против, за да падне правителство и да се предизвикат нови избори, тя ще го направи. Тя ще го направи. Може би с изключение на тия новите момчета, понеже ние не сме ги виждали в действие. Но... Е, те бяха в служебното правителство, първото, да. Да, но като хора, които не подлежаха на избори mm-hmm. и на одобрение от обществото. Днеска са тук, утре ги няма. Щом се образува редовно правителство, кой се среща за господин Паун, кой беше един много Паунов. Мил човек, който е на социалните грижи. Да. Или кой се сети, кой е бил министър на отбраната. Никой няма да ги познава. То сега, като се замислим, ние не може да се сетим кои са последните трима, да речем. И аз не мога да се сетя. Да. Аз бех забравил, че в момента нашия министър-председател, да. Стефан Янев. Стефан Янев, че той беше министър на отбраната по едно време. Може би пак ще стане. Беше в служебното правителство на Герджиков. И Асен Василев беше министър. Да, на финансите. Ами, кой ги помни? Толкова народ се изреди, по мои изчисления, скромни, около 5000 българи на тая малка страна. 7 милиона души. 5000 българи са били или министри, или заместник министри в последните 30 години. Ами, толкова хубаво, много да. Правителства и толкова много министри. И толкова много заместник министри. Изглежда ви и аз не сме били и сигурно и господин. Колежката. Да. Дими, операторката. Да, и тя дига ръка, и тя не е била министър. Не е ли била? Не ми. Аз пък мислех, че... Може би нашето време ще дойде. Някой ден, но не се знае кога. Да. А какво, как коментирате така, избора на господин Румен Радев за втори мандат? Какви са вашите така от политологична гледна точка разсъждения? Вие ме питахте миналия път и аз ви казах, че ми харесва. Да. И не съм си променил. Той миналия път беше отдавна, той не беше избран. Той... Ема беше да. Действащ, да. Действащ президент и можехме да го видим в действие чрез постъпките на служебния кабинет и на хората, които беше избрал да ръководят България. Да. Така че той се държа добре и сега се държи добре. Явно при цялата нищета на гласувалите само 35%, както казват, той взема около 1,5 милиона, което не е малко. Да. Спечели и в чужбина гласовете, което е важно. И изглежда втория си мандат, той ще бъде по-действен, по-практичен. Да, и като му е последен. Той е първо последен и второ, той е поумнял. Той не направи много-много неща, понеже и нямаше възможност mm-hmm. като президент. Сега има повече възможности и трябва малко да си обуздае съветниците, според мен, ако ме слуша, а той сигурно ще ме послуша. Да. Може би и ви гледа в момента. Абсолютно, абсолютно съм сигурен. Той трябва да има, да се обгради с съветници от всички видове. Нали знаете, какво пише... Не само едни. Нали знаете какво пише на гроба на Форд? Тук почива един глупав човек, който се обгради с умни и кадърни хора. А, чудесно. Да. Всеки трябва да има подобно скромно мнение за себе си. Да. Че той е нищо без хората, тези хора, които са около него. Да. Ама и действително е така. Ние може да харесваме Кирчо... Петков. Кирчо Петков, ако стане министър-председател, но какво ще представлява той без... Да, какво би от това момче без неговите министри? Без този, който ще му е министър на външните работи, на отбраната... На вътрешните, в най-важното. На вътрешните работи, на регионалното строителство, на магистралите. Как ще стане тази работа? И обратното. Ако той е умен да се обгради с хора, които ги бива, той ще остане в нашата история и то с добро. Mm-hmm. Всички министър-председатели остават в нашата история. И Любен Беров остана. И негово величество Симеон II. И Иван Костов. И той ще остане, ако стане министър-председател. Но да остане с добро и хората да кажат, ей, какъв министър-председател имахме. Възможно е. Аз си мисля, че това им е целта на тези млади хора. Да, и ние сме задължени
като българи да не злобеем и да не завиждаме, преди да имаме основания. Казаха, че тяхната цел е да изправят на крака най-бедната държава в Европейския съюз. Еми, сега да мръднеме с 5 места нагоре, да, пак е добре. Например, да станем по-напред от Румъния и от Турция. Да. Еми, както се вижда, не е малко. Не? А пък да, не е невъзможно, понеже аз като гледах тия работи, които бях надраскал, една, да кажем, айде, да ни я нарича, да ни я наричаме пиклива Словения. Не дайте така, да. Да, да, не е хубаво, да. но гордо, какво е Словения, нищо не е. И какво е Литва? Обаче те са по-напред от Испания. По доходи са по-напред от Испания. Испания, верно, и тя не е цъфнала и завързала, но Испания си Испания. Тя е в Европейския съюз, може би от време на Междусъюзническата война. Никой не помни от тогава. Как ще се развият според вас отношенията между България и Република Северна Македония? Хайде да оставим тази трагедия, която се случи, но по принцип, как ги виждате вие? Ами аз ги виждам като борба вътрешна в България. Ако ние сме толкова единни в нашето отношение спрямо Македония, както македонците са единни в тяхното отношение спрямо България, ние ще се наложим, понеже те искат нещо, което го нямат и което зависи от нас. Те искат да станат членове на Европейския съюз. Ние сме в Европейския съюз. Разбира се, ние ще поумнеем малко и ще... няма да сваляме гарда, но ще променим тона си и се държим малко по-приятно. Той, Заев, подава оставка утре. Да. Няма да дойде по-добър от него. Така мисля. Така ли мислите? Еми на Груевски хората, тяхното ВМРО, както се наричат, ДПМНЕ, то е само една фасада. Не е старото ВМРО. Макар, че не трябва да викаме през ръка, да видим какво ще стане. Поне ще имаме очи да казваме, нека да почакаме новото им правителство и така нататък. Ами аз искам да ви благодаря, защото времето ни изтече, бяхте така много... Да, и аз така, ви благодаря. Емоционален в разговора. И да ви поканя да ни гостувате в най-скоро време, защото трябва да направим анализи на изминалата година. С удоволствие. Благодаря ви. Професор Никола Алтънков, гост в днешното издание на предаването Делници.